Поредния кръг на FBET Лига вече стартира необичайно. Много се изговори по темата, защо през уикенда няма мачове, защо изборите пречат на провеждането на уикенд футболното първенство. Както и да е, първия матч вече стартира. Гледаме Берое Ботев Враца, но сега се насочваме към двубоят между Етар и ЦСКА. В сряда от 18:30 на Ивайлово в Търново. Аз съм притиснат в прогнозата си. Няма как да дам друго, освен победа за ЦСКА, защото безспорното плаващо на моменти доста турбулентно падане на ЦСКА надолу продължава, отдалечаването от върха продължава. Да, далеч по-глобални теми ще рекат някои занимават в момента червената футболна общност, но отборът все пак трябва да започне да побеждава като гост, да го прави, за да опита поне малко да доближи потенциала, с който безспорно разполага. За двобоя в Търново давам първо полувреме крайен резултат в полза на ЦСКА. Коефициентът е около 2.30 и мисля, че играчите в червено, независимо от кой са водени в момента, дори не знам, никой в червения футболен сектор не знае кой реално е треньора на червените, но без значение от това, би трябвало да бъде постигнато това 1-1. Първо полувреме е крайен резултат в полза на ЦСКА. Да опитаме за 2.30. Все някога трябва да се случи.